Ляво погледнете, Лили. Само внимавай с пръчки. Лили. Обърнете се насам. Точно така. Това са ни заместничките, новите вещици. Младото поколение. Подрастващи, това са подрастващи вестници. Ради не знам къде е. Ради предполагам, че е и там. Минус са преди. Васко и Яна платиха. Караваната. А турбичка имаме ли? Имате ли някакво? Аз преди ще му тъде местен интернет сайт. Ние не сме. Нещо ще имате ли като програма или нещо, което... Има програма. Значи има програма за децата, има и игри. Ние сме от тази програма, дето събира имате кемперите. Таксата за участие. А до вечера ще има диджей, там се събираме по чата.